Добре дошли, професоре. Здравей, Ники, драго Толкова ме. много проблеми, че ми се струва тези листа, които сте изписали, са малко много за тежки. България е на дъното и вече под дъното. Искам да кажа коя песен ма дразни най-много. Нямам нищо против песента на Криско и на Мария Илиева, обаче той вече не се издържа, бе, хора. Ставам аз, пускам телевизора и насреща гледам Тос и Тъс и да ми пеят "Отивам някъде, където няма". Къде отиват? Кажете ми къде отиват. Толкова безсмислен текст и тъп, че се нячи и на пристава. Честно, писна ми. Отивам да пия кафе. Някакъв баровец, брат, с БМВ и прави ей-тей, да го иба в устата. Фанал той волана, изкарал си пари от кражби, мражби и там какво ли не и ми се прави на много чокоборотен и фанал волана и прави тъй и вика: "Мацко, колко харчиш на градско?" Направо не знам какво да кажа. Писна ми. Сядам да пия кафе в някое заведение. И пак. Криско, палим та палим, палим та палим. Какво пали, бе? Какво пали, бе? Кажете ми какво пали. Кажете ми да взема и аз да го запаля. Сега, какво иска да каже с той нещо палим? Явно иска човека да се самозапалва ето така и да изгори като факел или с бензин да се поли и да вземи да се запали. Тъй ли иска да се пали, Криско? Кажете ми. Или да взема аз да се самозапаля, защото ми писна да слушам тая гадна противна песен. Еми не ми харесва. Всеки си има вкус, обаче писна ми от всякъде да слушам палим, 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 котки галим, не знам си кого, не знам си що, галиш ми уна с работа ми галиш, с ракията ми я галиш, ето кое ти да си шибна да иба мамо, да ми дойде градуса, да ми дойде настроението и той то. Ами писна ли да я слушам, бе? Той леле ще запаля. Пожар ще направя от тая песен. И аз вече ще се самозапаля като Криско и ще викам палим, та палим, палим. И какво ще запаля?